Намираме се в резидентна грижа Слънчев дом за възрастни хора в село Миладиновци. Днес за втора поредна година учениците от творчески клуб Творилница към Средно училище Паисий Хилендарски, село Скалица, отново зарадваха всички възрастни хора в нашата резидентна грижа. Украсиха нашите прозорци, направиха настроението свежо, оптимистично, но особено впечатляващ е този фенер, който виждате под нашата коледна елха. Фенер, изработен от децата, излъчваш ярка светлина, създаваща уют, носеща топлина и толкова много надежда. Чувстваме се прекрасно с всичко, което подариха, изработено от сърце, тези прекрасни млади хора в това прекрасно селско училище с този прекрасен ръководител госпожа Моника Радева. От името на всички резиденти на Слънчев дом, от целият екип, сърдечно благодарим за уважението, за големите ви сърца. Желаем ви прекрасен празничен месец и нека следващата година бъде благодатна за всички вас и вашите близки. Бъдете благословени! Обичаме ви!